throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah, twerking like Miley. Don't pop it like Miley. О, тъй Динги, ти какво си? Полицай или терорист? Добре, аз съм полицай. Трябва малко да си намаля играта, че заради компетитива, който играе много е силно. Ако сте гледали епизодите на нашия Hexit Survival, може да няма епизод за поне няколко дена, защото сървъра се е бъгнал. За съжаление, терористите са пълни. И полицаите. И какво не можеш да влезеш? Да. Влязох в полицай. Тук е Warmod. Тъй, спрях си почти напълно звука. Аз съм с упа. Фак, няма патрони. Това са скилове. Добре, ако някой може да ми обясни как ни стрелнах. Убих един. Видях. Аз съм много зле. Аз отивам на лонг. Аз отивам на Б. Но аз за какво винаги ходя на лонг, като мразя да ходя там. Тог one дигнах. The fuck? Те вече плантнаха на А. Никой не гледа си шорт. И аз съм много зле. Двама са ти, къде си? Пред теб има двама шорт, двама горе шорт. Да, знам. Един е отдясно. Казах ти. Не си казал. Казах един е отдясно. Ма кога? То не са, аз с тях с X-Ray не ги виждам, човек, само по мапа. И... малко гадно. Аз съм 001. Това говори нещо за мен, ама не Да е. Нещо чиц, нещо... Ами, три дига направих пък. Лол. Ма не е one дига, само един one диг и там... вече си е история. Аре бе, някой да дойде на Б, бе. Един хитнат на мидъл. Бе, мале, много съм зле, брат. Рушват Б. Има фанаха с граната. 0-0-2 съм. Те, които ме гледат, не са знае колко е скучно. Аз съм 4-0-2. Бе, да. Аз съм 0-0-2. Аз сега с карта оцелих един на мидъл, после го чаках да излезе от място, де се криеше и го оцелих през стената и той мря. Да, видях, че уби някой. И тримата са на лонг. Ох. Вече двамата са на лонга. Вижте колко съм добър. Фак. Като цяло... този ранг, дето видяхте го 1-4, той не ми е истинския ранг. Да, мен като ме видяхте два калашни, като и не ми истински акаунт, аз също съм Silver 1. Диш. Опс, тъй. Гледай, сега те ги почвам с EMP-то. Двама на мидъл. Да, ести шака. Смоквам врати и да ме убият там. What the fuck, бе?
Ти ли си с мен тука? Да. Има ли някакви? Флашкам, Васко. Динги, флашкам. What the fuck? Ейса. Знам. Един бе тунели. Хет на тебе! Убил. Фак, ще ме убият. Един съм го оцелил май. Да лаг. Ох, О, лол. видяли как беше застанал и те гледа Windows. Да! Неля. Аз имам еписевана, т.е. хакерско оръжие. Аз пък един как го убих с през стената с стои, бе. Знам, видя. Ау. Спак тук, да. Имам хакерското оръжие. Какво беше то? Оръжие. Че аз за... MP7. Да, MP7, да. Че... Уф, чакай малко пък ти, бе. Флашкам бе тунели, флашкам бе тунели. Ай. Един тих. Да, видях го. Един тук долу, дясно, дясно. Погледни твоето дясно. Ясно, нали? Казах, погледни твоите дясно. Твоето. Тая игра е наша. Един е T-spawn. От ония дед го видяхме или е отишъл бе тунели. О, това е. Аре бе. Един е Знам. на мидъл и отивам да го убивам. Двамата са T-spawn и мишката ми заби, както винаги. Един е минус 50. Не, да има. Пах тая мишка, брат. Един е АФК. На лонг е другия. На лонг. Лонг врати. Един идва с... Не АФК. Двамата са лонг. Но ПВП-то е точно на лонг. Чай се. Идва. Видя ти главата. Не, сляп е. Под тебе. Не, връща се на лонг. Двамата са там. Абе, то... Един е на 4, другия е на 12, лол. Знам. Тям пак на Б. И аз... What the fuck? Какво? Мишката ми, брат, само се еба с мен. Флашкам. Чай се, фърлям флаш и ръшкам. Добре, бе, те пък още колко Пак пъти. има още един. Да, видях, който не мога да оцели горкия. И погледнах. Брат, то сигурно го оцелих 5 пъти в главата. И то го и оцелих, човек. Чакай малко, нуб. Добре. Какви сте реклами ще ги ударя, бе? Брато и много губим, бе. Оня съм го оцелил. 2 пъти в главата, what the fuck. Флаш и ръшкам с... Чакай. Хитнате. Там тунели. Виж там дясно. Има ли? Не. Сити спаун, сити. Не.
шорца, значи. Браво, браво, браво. Фък, не презаредих, пази ма. Абе! Той откъде се появи, бе? Един ме убил чорта. Иде, там иде. Тъй да ма прифайрнеш. Сега това сме те дали ще го спечели. Не. Разбира се, че няма. Те още нямат бомбата, те дали изобщо знаят къде е бомбата. То 100 АВП, брат. Само стоим млади. Чудо ме как стои мой да играе. Аре бе, виждаш го бе, аре бий го бе. Даже и не му е взел живот. Ще е 8 на 0. Да. Поне не е компетитив да набие 16 на 0. Аре бе, може да вземе един раунд, бе, спокойно. Някой е пуснал тунели, what the fuck. А той ти ли си бил, бе? Кой му е? Има един на шорт. Заради теб. То сега ще го андигна. Гледаш ли? Да. Ще уби тебе. Не, мен никой не ме убил, бе. Убий го. Видя ли това андиг? Брат, аз съм жив. Ми пак убих някакъв свандик. Ей, те пак са да ги... Защото един го убиха и той имаше само... Аз му взех дигала. И го андигнах един. Аз мислих, че те са да убили. И викам, ти ще го направя за теб и убих един свандик. Тук долу имаш емка. Брат мой е. Има двама часа, ще това къде. За теб. Двама за теб. За теб. За теб. Хънтват. Те знаят къде си. Идват. Идват двама. Даже не можах да го оцеля. Едвам стрелнах. Бато как излезе има one-shot на... One-tap на, какво ма one-shot на? На едно живот съм. Уа. Хейтнаха ли там? Не знам, аз съм на едно живот. One HP the dream. Of dead. Аз се самоубия на моята дикойка. Не, ти от ли си, бе? Няма да можеш. Не, от моята ще мога. Браво, браво. Ей, само аз и ти сме, брат. Ако той си ти. И аз съм на едно HP ти. Аз съм на 100. От двама човека общо 101 живота. Да. Ей! Ами GG well played. Благодаря, че гледахте, хора. Дайте да гледаме динги. Ами GG, брат. Ами благодаря, че гледахте. Ще се видим в следващия епизод. Довиждане.